За Коледа задължителен елемент на трапезата е празничната постна питка. Традицията да се меси хляб у нас датира от векове. И въпреки, че днес масово купуваме насъщния от магазина, то поне за празниците е добре да си направим домашна питка. Ако пък се колебаете какъв хляб да замесите, вижте тайните на един изкусен майстор пекар от Пловдив. В пекарната на майстор Георги Левтеров кипи усилена работа дори по празниците. Ароматът на току-що изпечен хляб се носи още от улицата, а майсторът бърза, за да изпълни всички поръчки. Почти 10 години подред аз предлагам два варианта на коледни хлябове, два боговица. За разлика от другите видове коледни хлябове, които са, имаме и караваи, и други варианти, именно в боговицата основният елемент е кръста. Майстор Левтеров споделя, че за нашите предели не сърмичките и чушките с боб, а именно хлябът е основното блюдо на Коледа. И до сега някои семейства продължават да поддържат тази традиция, въпреки че с годините тя се е променила. Преди боговицата или коледния хляб се е правил без паричка вътре. Сега вече задължително в коледната питка има и паричка. В момента има изобилие от хлябове и коледни сладкиши. Но наблюденията на майстор Левтеров показват, че боговицата си остава най-предпочитаният коледен хляб от клиентите и скромно споделя своята тайна рецепта. Хубавия коледен хляб се прави само с няколко неща. С вода, брашно, закваска, много любов и молитва към Бога. Нищо повече. Наблюденията на майстора сочат още, че някои българи предпочитат да купят кознак за закуска на Коледа, какъвто е коледният сладкиш в някои западни страни.